Stai să mușchi pe gol, a? Păi ce da ne-i zil de mușchi? Ia, bă, polgâne voi puște. Ava. Nu mai mai situația, pac. Значи, едно нещо трябва да разберат, че за да играят добре, трябва да тренират. Без подготовка няма. Без тренировка няма подготовка. Ей, тъй, колко ти да са добри. Ай, взимаш. Ей, Жор, ей, засада ли? Ей, че ви карай! Не видя засадата. Засада, засада. Направиха го иначе. Избраха го. Ей, Жора, нет. Браво, Жоро, ето е, стига. Остави се на място. Там жиката. Ай,
Жоро би, вторая беше излезнала. Би е вътре. Той не го видя сигурно. Все пак трябва му време да е на лапа тая свирка сега, това не може и му постоянно се стъпи. Да, я и там празднуюте, сходи. Браво е. Айде сега бута я знам. Абе, защо избяга да... Добре, добре. Ебил. Thank you.
лично. Да, но то и то не годится. Да, да, да. Не годится подыграть. И на те. И не падаем. Постоянно. На такого. Да. Пряцы интересны, скажет Игнат Малк. Градуса чем студеный. Не, ложь соучат. Не, еще нужно. Как ты идея, на проект говорит, что да не о других будет. Але и комментарии не будет. Нормально, что-то сайк отпадает, так что треса подвигаешь. Да, и без ты толк смачи напьет. Такое сейчас не кушка. Да, сейчас мы гляну работаем. Браво, Венко. Зарядим шамак. Ай, не сразу брак. Браво. Ай, Димаш. Ай, Вечняще, утром. А сушка для браво. Атака. Оп. Браво, това е хубава атака се. С попадание, но
Браво, чета! Эти вещи, здесь сейчас две докосывания. Браво. Ай, Димаш. Эй! Я добрый душ. Пас, пас, точно, да, да. Пак се, но... Ей, засада. Няма, тук няма как да разберем. Може и да имам. Браво, момчета. Ей, това е. Подсигуряват сезоните. Да, да, да. Те стават. Много добре, много добре. Забирай ги, направим много добро впечатление. Не, може. Върне тяло, че за кот. Пак не бьет. Зонта празна. Браво. Браво, Венски. Дай на Венкича. Хайде, Венка. Браво. Боя! И... Виж как ще ще да... И като бег ще ще да я вкарам. То трябва да ги бият, трябва да се купуват. Те имат страх от тази врата. Играят, играят, стига до вратата и никой не бие. Голяма жига. Това е топката. Един я носи, че после пак трябва да я носи.
А тут башта не знал футбол, просто игра за умный пол. На пек луку и слонцы ты не сосечь. Ух ты, я с какой мать пена, да? Чакай, та топка. Не, те вечные. Стига. Да стоят прибрани. А, прибрани. Няма учих да играят. Вилки. Прибрани. Той ти прибрани. Приберат да се почват да нацикат. Еще мандури. Ну,
Богу, всем слава Богу. Излишняя история. Вечер кушать за подумал стоят по мне аж дыма за собой. Топката ли, главите ли се удариха? Трябва да разберем, но изплюка. Не, главите като се ударят да се изпират. Не се знам, кое. Забрать топку. Пускай она придет, Добре. Thank you.
тогава, нали, до тебе... Изчакай го, той ще свирне. Той още във въздуха пада и господин съдя. И не дърпа го, той вижда. Ама докато владее топката и ситуацията се развива, кода му свири, може да има авантаж. Ей, лекичко е, Жоро, за кутиите аз си. Браво, Вини! Браво, бе! Паце, ари де! Ко застана като робот? Умори се, ама... Да се спробва, да се напъни малко. Умрен, умрен, стискаш, заби газ. Той е наистина, че отдавна не е играл сега цял матч. Може и зор да му сега живе, ама... Гледайте ги малко тия ситуации, бе. Стига сами... Ничего, я не говорю, Вилито малко да потренирам. Пък и нашите имат нужда от такива ситуации да се учат, защото само много грешки от статични положения. Удара никой не бие. Никой не бие, гледат я и въобще не знам как се нареждат. Все имат празни зони за гърба. Ай, Вени. Ай, седно. Ей, няма му ясно.
Венко, върни са, върни са, Венко, гледай сега ти деса. Vem com o peixe também. Vai, tá, tá, aquela linha tá, tem um monte de zoçada. Пас на Злато, да. Злато, дай Гунди. Гунди. А, така, аре Гунди. Ей, кой е това поемане, бе, човек? Ей, ще ти се отдаде един път живота, гол да вкараш. Да, да, ти ще направиш такова поемане. Като се е пренавил, няма да има гол. Няма засада. Гунди няма вкара един гол и така накрая.